Здравейте машини, аз съм Янчо Сад, а в момента е време да изтеглим победителят за giveaway, който е предоставен от групата CSGO TradeNBet. Това VP 4 стикера има то 2 на Neo, 1 на Snacks, разбира се, 1 на Forest. Ще прехвърля, разбира се, към моят десктоп, за да ви покажа точно за кое AWP става въпрос. Благодарение на групата CSGO TradeNBet, ето за това AWP Manuar Minimalware 147 човека се сподели, така че влизаме в Random ORG и от 1 до 147 да видим кой ще се падне. 78 номер, сега ще видим кой е 78 номер и ще ви покажа точно кой е победителят в този giveaway, като малко по-късно ще ви дадем и още един нож, но разбира се, чакайте малко моето клипче. Петър В, нямам идея, представя наистина кой е той, да видим се пак дали той го е споделил. Ако го е споделил, Петър ще го спечели, но не, в случаят Петър няма да спечели това ВП, защото той не е споделил поста, така че ще изтеглим нов, да видим кой ще бъде той. Даваме на ново генерейта 64-ти, значи търсим преди Петър, 7 човека преди Петър. Още малко нагоре, 7 човека точно преди Петър. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тихомир Гочев. Да видим той дали е споделил снимката. Да, Тихомир печели това АВП. Ето го неговият личен фейсбук, за да може да го видите. Той е победителят в този giveaway, който е предоставен от CSGO TradeNBet. Показвам ви, за да видите кой точно е Тихомир. Той го спечели честно и почтено, така че Тихомир, аз добавям в приятели, може да ми пише, за да ти дадем това АВП. С това ще приключа за в момента. Очаквайте малко по-късно или след 30 минути ново клипче, при което ще пуснем нов giveaway, а този giveaway ще бъде ето този Good Knife, който ще бъде изтеглен утре вечер, така че цялата информация в нашия Facebook, както и в групата CSGO TradeNBet и до малко по-късно машини.